Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. La grazia del Signore nostro Gesù Cristo, l'amore di Dio Padre e la comunione dello Spirito Santo sia con tutti voi. Скъпи брати и сестри, ето имаме възможността да приветстваме държавният секретар на Ватикана, монсиньор Пиетро Паролин. Той идва при нас, за да честваме 10 годишнината от освещаването на катедралата Свети Йосиф. Също така, нашите брати капуцините празнуват 175 години от идването им в България. Нека по един особен начин се молим за нашия брат и нашият супериор, за да може той да изпълни мисията си. А неговата мисия е много важна тук в България, за нас. Усълото спечаля пернега, мусвини. Фрегата перноги. Изповядвам partecipare alla gloria della risurrezione. Egli è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Господ Бог ми даде език на мъдрист, за да мога с думи да подкрепя изнемогващия. Всяка заран той пробужда, пробужда ухото ми, за да слуша като оние, които се учат. Господ Бог ми отвори ухото. И аз не се възпротивих, не отстъпих назад. Тялото си предадах на биещите и страните си на удрящите. Лицето си не скривах от поругание и заплюване. И Господ ми помага. Затова не се срамувам. Затова държа лицето си като кремък. И зная, че няма да остана посрамен. Четене от Светото Евангелие според Лука. Слава Тебе, Господи! В онова време Исус тръгна напред, възлизайки за Йерусалим. И когато наближи Вифагия и Витания до планината, наречена Елеонска, изпрати двама свои ученици и им рече: идете в отсрещното село и като влезете в него, ще намерите едно вързано осле, което никой човек никога не е възсядал. Отвържете го и докарайте го. И ако някой ви попита, защо го отвързвате, кажете му тъй: то е потребно на Господа. Изпратените отидаха и намериха, както бе Христос им казал. И когато отвързаха ослето, стопаните му пък им рекоха: защо отвързвате ослето? А те отвърнаха: то е потребно на Господа. Казвам ви, че ако тия млъкнат, и камъните ще завикат. Това е слово Господне.